Ще тръгна ли, брат? Да, аз съм готов. Ай! Обаче е така, като тръгна дълъг път, казвам ти, брат, после всичко ма боли, ама не знам защо е. Нямам си на представа защо. Може би след това трябва нещо да се раздвижа малко ли, не знам. Да, най-вероятно. Няма значение, дай да тръгваме, ай. Вой, какво стана, бе? Брат, добре ли си, бе? Вой, човека направо целия крив. Какво става, брат? Добре ли си? Да, аз съм добре, ама ти добре ли си, бе? И смисъл това ли ти казвам, дето нали всичко ме боли след това, ние да кажеш да имам някаква лоша стойка на тялото, нещо? Какво? Нямам си на представа. Брат, какво говориш, бе? Ти си целия изкривен, бе. Чай, ето само да обърна, брат. Виж, още не сме тръгнали, направо всичкото почна да ме боли. Кажеш ми какво да прави? Брат, нормално е, виж се, бе. Човека гърба му като някоя арка, бе, брат. Брат, изправи се малко, е. Не знам какво да правя, направо казвам ти се, малко мога да се сменим, брат. Защото това не се издържа, бе. Гледай, брат, изправен съм и пак ма боли. Не знам какво да правя, казвам ти. Да кажеш нещо, съм подгърбен, нали? Добре, ама... Брат, знаеш кой е? Аз се прибирам. Що е? Какво стана, бе? Нищо, имам малко работа просто. Добре, няма проблем.